Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа един проект за диагностика на вашия автомобил, а именно моделът YA101 на марката ADR. Виждате, това е самостоятелен уред с OBD2 накрайник, който се включва във вашия автомобил. Относно моделите на BMW, уредът работи с модели на BMW, произведени след 2003 година. Пробвах го лично на BMW 46, преди фейслифта, но не се получиха нещата, защото този четец не поддържа протокола на OBD2, който се използва от BMW 46, поне преди фейслифта. Сега ще ви покажа как се използва моделът YA101 на марката ADR на BMW E90. Уредът чисто визуално. Пластмасов уред с кабел, който не е много дълъг, около 80 см някъде. Не е кой знае колко луксозен или висококачествен като усещане в ръката, но върши идеална работа с цветен дисплей, който сега ще видите, и 4 бутона, съвсем опростен интерфейс нагоре-надолу, ОК и бутон за връщане назад. Вече нямам търпение да го включим в автомобила и да видим каква информация можем да добием. На BMW 90 OBD2 порта се намира ето тук, на шофьорската седалка вляво от педалите. Имате това капаче, което го издърпвате първо дясно, след това го изваждате. След това има една гумена капачка, която се изважда. Пак си издърпване и хубавичко я изваждате. Ето така. Ето го OBD2 порта на вашия автомобил. Ето така се включва с широката част към вратата. И това са Това е основното меню, което виждаме. Имаме опция за диагностика, търсене на DTC грешки по съответния им код, тестване на волтажа на автомобила, опции за настройка на уреда и функция About, където можем да видим информация за софтуерната версия на уреда и така нататък. Започваме с функцията за диагностика. Ето тази първата. Автомобила трябва да е на контакт. И натискаме ОК. Ето именно тук, когато се търсят различните протоколи, нещата не се случват с BMW 46, защото неговият протокол не присъства. За BMW E90 обаче всичко е наред. Ето го, това е протокол, който се използва от BMW E90. И сега тук са основните неща, които можем да видим. На първо място, Mill Status е индикаторът за грешка на двигателя, т.е. дали свети грешката на мотора в момента на автомобила. След това DTC Count, това е броя грешки, които в момента има автомобила, в случая те са 0, няма грешки. Ще ви покажа след малко и как може да ги видите, ако са някакъв друг брой. И това е общо взето, което виждаме в менюто за диагностика. Като се върнем назад, изберем функция Read Codes и Stored Codes, виждаме наистина, че няма записани грешки в автомобила. Може да видим и Pending грешките, също тези, които скоро евентуално ще се появят, няма и такива, т.е. всичко е наред. Другото нещо, което можем да видим, са живи данни, като за тях автомобил трябва да е запален, така че аз го запалих. Отиваме на Live Data. Изчакваме малко да се появи информацията и сега ще ви разкажа и тук какво можем да видим. DTC отново виждаме, че няма грешки, 0 са те. Лампата за грешка в двигателя не работи. След това натовареността на двигателя, 6,7% е тя. Например, като натисне малко педала на гъста, се променя, виждате как хубавичко се увеличава. Долното е температурата на охлаждащата течност. В момента тя е 30 градуса по Целзий. Тук са тримовете на автомобила. В случая те са два трима, два къси, два дълги. Да виждате процентите, на които са настроени в момента. Оборотите на двигателя, много като натиснем гъста, всичко се появява в реално време промяната. Скоростта, с която се движите, в случая тя е 0 км в час, защото колата е в режим на покой. Тук виждаме Ignition тайминга и Advancement стойността за автомобила в градуси. Стойностите от дебитомера, в случая при мен се появява 0, т.е. не се разчита стойност на информацията от дебитомера. Стойността на процента, на който е натиснат педала на гъста, в случая 6,7%, отново като го натиснете, се променя процента. След това тук долу са позициите на лавносондите, кислородните датчици и тяхната стойност като волтаж на различните лавносонди, зависи колко имате налични. Варианта на OBD протоколът е тук, в случая това е и OBD.
и изминатото разстояние с активирана лампа за грешка на двигателя. В случая тя не свети при нас, затова сте оставя 0 км. Това е много полезно, ако искате да си купите автомобил и продавача ви обяснява, че вчера или онзи ден е светнала лампата, но вие видите, че са изминати 2 или 3 хиляди км с тази грешка, така че тук трябва да ви светне една червена лампичка, че нещо може би с тази оферта не е наред. Тук виждате и друга информация, която може би би била полезна, но на мен не ми говори нищо. От Vehicle Info, от тук, при изключен автомобил, може да видите информация за VIN номера на автомобила. Друго нещо, което може да видите от главното меню е волтажа на акумулатора. В случая при работеща кола 13,9 В. Виждаме, че и статусът на акумулатора е good, т.е. добър. Другото нещо, ако имате грешки на двигателя, които ви излизат като код, от тук, от DTC Lookup и потвърждение с бутона OK, може да потърсите за конкретната марка, в нашия случай това е BMW, и по номер на грешката, която сте видели, с бутона OK се премествате надясно, например тази грешка, ако изобщо има такава, OK, и ви излиза информация за самата грешка. Продължаваме отново с OK и се връщаме назад. Тук може да видите различните марки, които уредът поддържа. Ето така набързо ще ви ги покажа. Opel, Peugeot, Mazda, Renault, Seat, Skoda, Subaru, Toyota, основните Volkswagen също. Благодаря ви, че гледахте това видео, в което ви представих модела за автомобилна диагностика YA101 на марката ADAC. Ето отзад как изглежда марката. Надявам се видеото ви е било полезно и сте научили нещо интересно за този уред, който според мен е много полезен да го имате, стига да поддържа, разбира се, вашия модел и марка автомобил. Цената му е около 30 лева, може да се намери в интернет, от доставка от Китай. Още веднъж благодаря ви, че гледахте моето видео, надявам се ви е харесало, ако ви е харесало, харесайте и вие в замяна, а също така се абонирайте за канала ми, за да сте в течение с всички нови интересни неща, разнообразни теми, които качвам, продължавам да качвам. Чао!